Здравейте хора, аз съм Anime Geek и това е какво казва любимият ти Yu-Gi-Oh! Дек за теб, част 2. Така че надявам се да ви хареса това видео и да започваме просто. Snake Eyes. Ти си мислиш, че си специален, макар че всички други на регионалното играха същия дек като тебе. И буквално не си нищо особено, ти си просто един метаслейв. Това е. Спрайт. Всичко за теб е левел 2. Буквално няма нищо друго за теб на този свят, което да не е левел 2. Ако не е левел 2, го махаш. Даже ако не кръстиш сина си левел 2, просто не е твой син. Сванахте ли син като Бу? Спрайт Бу? Лабиринт. Аз съм гей, ти си лесбийка, той е травестит, а те пък са транссексуални. Иначе казано повече от нормални, превръщаме се сутрин дълго морални. По обед сме банални, вече скандални. Решението на всеки проблем е Ultimate Conductor Тирано. Ако нещо мърда, флипни го фейсдаун. Нищо няма право да мърда, брат. Обичаш OTK повече от закуска. Ако противникът има едно чудовище, ти знаеш, че вече си спечелил. Понеже няма нищо по-хубаво от това, опонентът да има едно чудовище и ти просто да имаш този сладък Cyber Dragon в ръката си. Също така тайно искаш да бъдеш за интраздел. Следиш метата по-често, отколкото проверяваш времето. Когато излезе нова силна карта, ти вече имаш 3 копия. Обясняваш на приятелите си, че не е брокен. Просто трябва да знаеш как да играеш срещу него. 90% от игрите противникът казва: чакай, какво прави тази карта? А ти вече си на комбо стъпка номер 17. Брат, буквално не спираш, разбираш ли? Също така ти си метаслейв. И така хора, това беше края на видеото. Ако ви е харесало, дайте лайк, се абонирайте с камбанката, за да не ви липсвам повече. И ако искате още такъв контент, пишете долу в коментарите. Чета ги. И така, ами това е. Чао, чао и приятен ден!